да не е ония. Смешни, кой ще получи медал? А началника му още един бой. Ще се биеме, докато Бойко и Цецо не влезнат в затвора. Никога не съм по-доказани престъпници от тях няма. Родини, и направо не мога повярвам как полицаите още не са ги арестували на земята да кажат мълчи баба ти дай бъкъжлива. И на военен. Ти го правят също. Защото го правят само срещу слабите. Защото много е лесно да се засилния, нали? Ама справедливостта къде е? Да живем демокрация. Къде е демокрацията, приятелю? А, никъде. Прокуратурата казва друго. И Цецо, няма видал. Прокуратурата вече каза, че Цецо е доказан криминал. Цецо е доказан. Големата телевизия. А, предпоставки. Сега почнаха да въртят газа. Ей, аз ти казвам, като истински приятел на Бойко му казвам да бяга от България с 300, защото ако те дойдат на власт, ще свършат като Кадафи. Заклявам се в това, че знам какво ще се случи. Хората са бесни, в Амазония при чуба, която ще да ходи. Те там ще го чукат и там, бе. Ма по-добре си влезе затвора, защото иначе ще го убият, аз ти го казвам като приятел. Бойко, като приятел ти го казвам, влез си в затвора, издържи се наказанията, защото извън затвора няма живот. Не е нормално държавата, гаранцията го дам. Мафията да си има и парламент и народно събрание. Не е нормално. Семейството, бе, Паркан Мършадона. Ще ме заплашват семейството. Ей, урод! Аз съм жив. Тони Кирката е жив.